Вместо да се плезеш, вземи го цункай. Е, добре, аз за кой извади големия апарат? Дай го, дай го. Снимай, бе. Аз не знам да снимам. А, натискаш много копче. Върви за срещу слънцето малко. Айде, не го мъчи. Няма, бе. Готови? Сега ще му помогна. Разклати го да влезе малко въздуха в крилете. Раз, два, три. Отивам пак да го убя. Втори път. Дай го опалия, бе, дай. Сака ще го изведем, трябва да го измия първо малко. Ще ти трябва ли да го измия? Ме той оттам излезе. Сега дърва трябва да е една ставка измя.